Въобще представя си нямам как ще го дръпнеш. Ела до мен. Аз ще кажа кога ще скочим. Чакай, ти къде си? Ей така отгоре. Ела. Не дей да скачаш. 3, 2, 1. Окей, още 4 трябва за да влезвам. За да започна, мага. Къде си? Ето тук. Къде бе? Ляво? Аз сега ще почвам голямото меле. Щат не изве кой искаш. Я тръгни да ходиш към него. Аз ще го разсейвам. Роси между другото той идва. Иде ли? Мангалчето. Мангалчето идва към теб. Въй! Ще ме събори! Росни за тебе! Ко стана, бе? Да не се отказва нещо, а? Не. Чуих ти с двамата се събориха взаимно и аз печели. Ела, тук има някакъв с твоски, само че е лапнал цигара. Smoke weed every day. Ела тука. Три, две, едно. Хитовата. В един ли сме? Аз с някакъв с дървета. На нас ни трябва 12 човека за фул игра. Пиши лоби бързо. 11. 12. Край. Отиде. Така, камък. Тук някъде изтира, така както всички ги наричат, жунгли. Жунгли. Каква е логиката да се базикаш? Ами според Росен и да се бъркаш, така го кажа, газа с два пръста. Е просто уникално. Не, баш с два пръста, ама... Шо, окей. Що с това? Аз 5. Няма ли да боле? Не. Ти кой искаш да ти сложат? Някакъв трън към мен. Окей. Взяваш едно. Да. Въй! Мангал! Би. 2, 1.
Пак Protection 4. Ех, та Protection 4. Къде си? Виждам та. Аха. Окей. За кого мраеш? Ау. То пък се телепортна до тебе. Ти ли имаш? Окей. Събирай. Тук отдолу между другото има 2 честа. Взимаш перата и се телепортваш. Чакай, сега виждаш ли ме? О, извиняй. Пази се. Боже. Ще се оправяш сам. Окей, ще се оправяш сам. Аз падна. Ако искаш, ще ти скача и се метая. Да, ако... Чакай малко, блокни. Ако чуете Росен зле, съжалявам, с паника с него, какво направя. Такъв е живота. Нищо е, Росене. Някой ме спомена. Аре ти. Аре. Ей, тук. Има. Скачай бързо. Окей. Да. Митинка вътре ли? Някакъв падна. О, митинка е тук. Чек. Ако видиш някаква митинка... Росни, аз съм до тебе. Окей, и ме пази между другото, защото аз съм долу и обирам някакви честове. Какво стана? Чу голям като го сложа. Да. Въй, мангал, да. И тук до тебе. Аре! Баща! И там има един между другото, трябва да отидам. Ще ходим ли там? Дай, бързо. Бързо! Аз, човек, хвърлям си перлата и ко стана? Нищо. Хефш ли са? С кого го уби? С кого го уби? С какво, бе? Да. Окей. Малко... между другото шумиш малко. Да. Не сам. Епичния Стив и някакъв друг тук. Окей, стига. Това. Правим. Митинка те чака, Росене. Твоята любов. Да, знам. То даже е момче. Аз... Айде, идвай.